чайче, едва се намериха, аз колко време се кана да дойда, да видя за какво става въпрос. Еди пи, колко басове да чуш, че се тръгвам. Пак ли? Е, да, почнаха да работят, направихме два нови чифта. Това са тия, ей, твоите, имаш по-големи от моите... Да, си бях най-големи като да не се е, дръпнаха, ама аз сега трябва да ги сменя в друг аквариум. Ти с какво ги храниш тия? Пръстен ми е до момента само за магазина. Е, аз им давам също. Един от магазините в София, в който има най-много монстери. И единствения магазин, в който има пикок бас, така наречените тихли. Огромни размери. Пикокове. Его и агресивни. Какво? При тебе как се храни? Кога се храни? И аз тук не смея... Щипот си лапаше по 4-5. Не смея заради другите да... 30 см нека? Да, да. Не, аз... А, има и по-големи там, да? Най-големия дет съм фащал ми е 50, аз не знам дали ти го 50 см. Той вече си... Имаш има снимка? Към килограми имам. Не, не аз... пратиш да го видя. Всичко снимам, е, и Оскар. Това ли ти е вторият чиф? Его е. Да, да. Това крив, нещо си изкривило дали са в капака, обаче не може. Да. А то иначе са много красиви. Е, ти да ги видиш като са... Е, това чиф специално младия, като са хвърлят хайверт и стан. Да. И Оскарите и те. Е, толкова. Че път те взеха хвърлят, аз не мога и... Не мога ги правя толкова и след. А, как? Единия седи и пази хайвер. Да, да. Той другия гледа на... Не са като нашите костуровите да пази мъжкия, пази женската си както циклида. Така ли? Да. На нашите костурови, слънчарците, костура, пазат мъжкарите по принцип. А тия пази женска? Тия си пазат чифт както всички циклиди. А те повече приличат на практика, приличат повече на нашите костури, отколко на цикли на циклидите, разбираш? Да. Ама аз и басовете ги гледах... Седят и пазят по двойки. Виждал ли си ги не? Или едната, да бе, да. Да. Чатите правят едно гнездо. Беше, и... беше са, само по един седи на такова. Те се въртат, значи, мъжки. Те се въртат, неколко обаче един седи. Не, един... това са тия, се въртат са други. Други ли са? Други са. Значи те се това, въртат... който пази е мъжкара, както слънчак. Слънчевата ли, както лепо мисля. Да. Мъжкия си пази една и костура така прави. Пази едно петно от скала, да кажем. Да. Слънчака роби утинята и изравя камъчета, ага. Виждал си го как го прави. Да. Че на един мъжки в гнездото могат слезат много женски и да му хвърлят хайвер. Ага. Той си го опожда и си го пази човек. Тоест, и циклидата хвърля, хваща чифт и хвърля една женска, само и тя пази, разбираш? Да. Слънчаците затова са по-приспособими. Защото си пазят повече хайвер. Да. Иначе ги е тия горе кърпинтите с гледат, виж къде са, пак ага. Чифче. Та, е, е, е. А тая гълта ли си малките? Не, тия не са гълта. Тия не са? А, това му се бе. Уха! Той си на муцуна ли? Да, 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 да. Ле-ле-ле-ле-ле! Ще те кул! Капе по стъклото, той е много гърсивен то. Той ще ги изяде и басове. А, той ще ги бие. Ма